Здравейте! Това е първото видео от поредицата интересни истории и факти, която започва и ще върви успоредно заедно с другите поредици. Тук наистина ще говорим за интересни истории и факти, свързани с екологичното строителство. И разбира се, най-вече за дървото, защото за нас то е в основата на екологичното строителство. Австрийският филмов архив е бил изправен пред сериозни предизвикателства по отношение на съхранението на нитрофилмовите ленти, които са силно запалими и химически нестабилни. Преди да продължим нататък, само ще поясним какво са нитрофилмовите ленти. Това е материал, който се използва до средата на 20 век в киноиндустрията. Силно запалим е, направен е чрез третиране на целулоза с азотна и сярна киселина. С времето става доста нестабилен, дори може да се самозапалва. Само ще споделя, че на подобен принцип се прави и бездимния барут. Съоръжението на филмовия архив било бетонна постройка, която се рушава от агресивните изпарения на филмовите ленти. Също така бетонът задържал влага, която създава неподходящ микроклимат за чувствителната нитроцелулозна основа на лентите. Другият проблем, който съществувал, била недостатъчната вентилация и изолация. Това увеличило риска от самозапалване, защото при висока температура или лоша влажност нитрофилмовите ленти се самозапалват. В допълнение на всичко това, газовете от разграждането на филмите като азотни оксиди ускоряват допълнително тяхното самоунищожение, ако не се неутрализират правилно, разбира се. В резултат на тези проблеми, Австрийският филмов архив решава да премести и изгради нова сграда, която е специално проектирана за съхранението на нитрофилмовите ленти. Тя трябвало да поддържа идеална температура, влажност и вентилация и също така да има зонова изолация при евентуален пожар. И тъй като най-старата филмова лента, за която знаем, е съхранена от 1920 година до ден днешен, само защото е съхранявана в дървена кутия, експертите решават да потърсят решения в съвременните дървени сгради. Но тъй като те са комбинация от дървесина и химикали, решават, че те могат да направят реакция с нитрофилмовите ленти и затова се обръщат към екологичното строителство. Архивът трябвало да бъде 100% устойчив на киселини. Температурата да бъде между 1,5 и 2 градуса, относителната влажност между 40 и 45% и най-интересното, те искали да го направят без външно енергийно захранване. И както вече може би се досещате, решението дошло от постройката на червените горски мравки. И как тази купчина от иглички, шишарки, клечици и тем подобни впечатлила строителните инженери. Там нямало климатици, нямало отоплителни системи, вентилационни системи, рекуператори и така нататък, но въпреки това, на моменти температурата в мравуняка била до 15 градуса по-висока от външната температура. Мравките постигат това, като се качват на мравуняка, греят се на слънце, акумулират топлината с телата си, достигайки до 37 градуса, след което се връщат в гнездото и отдават тази топлина. Но това е само една малка част от тази система. Ако температурата е подходяща, но въздухът е сух, то тогава пилото в мравуняка ще изсъхне. Под надземната част, която ние виждаме, има подземно хранилище, което е пълно с тунели и камери. Именно оттам идва подходящата влажност, чрез добре регулирана вентилация. Архитектурата и формата на мравуняка също са съобразени спрямо слънцето и местоположението. През лятото се търси сянка, а през зимата защита от замръзване. Ако сте забелязали, в по-топлите райони мравуняците са по-ниски и по-плоски, докато при по-студените райони мравуняците са по-високи и много често ориентирани на юг. Въздухът в мравуняка също трябва да е свеж и с високо съдържание на кислород. Защото представете си един мравуняк с 100 000 мравки, които подобно на нас хората вдишат кислород и отделят въглероден диоксид. Но учените установяват, че съдържанието на въглероден диоксид е винаги оптимално в мравуняка. Как това постигат мравките? Всъщност, те имат няколко дишащи обшивки на самия мравуняк и терморегулиращи слоеве, които регулират самата топлина. Запомнете това, много е важно в екологичното строителство. Естествените материали сами по себе си имат температурна функция. Тоест, те не само задържат температурата, но и активно я управляват. До ден днешен сградата от 250 квадратни метра работи с температура между 1,7 и 1,8 градуса.
Влажността на въздуха е между 40 и 45% и охлаждащата техника е с мощност само 2,5 кВт, която е захранвана от фотоволтаична система на покрива. През лятото на 2011 година с външна температура 30 градуса, охладителят се поврежда и доставката на части и ремонта отнема 3 седмици. Температурата в архива останала през цялото време под 10 градуса. Това се случило, защото стените и тавана били изградени изцяло от дърво, без лепила и така те блокирали проникването на топлина. Днес вече има 7-етажни хотели, офис сгради от 1000 квадратни метри, болници и много други съоръжения, изградени изцяло от дърво, без лепила, които не се нуждаят от отопление или охлаждане. Природата дава отговори на всички наши въпроси. И не забравяйте, ако видеята, които правим, ви харесват, мотивират или вдъхновяват, то това може само да ни радва.